Пичове и мацки, здравейте в това видео, в което искам да разгледаме как можем да оптимизираме малко нашите реклами. Защо? Ами защото да не харчим много пари за тях, което е едно от най-важните неща, нали? Все пак правим реклами с цел да продаваме нашите продукти и да печелим възможно най-много. Но кое е най-скъпото нещо в Amazon? Разбира се, че са рекламите, смотаните гадни реклами на смотания fucking Amazon. Следователно, ще разгледаме един документ, който съм подготвил и се надявам това нещо и цялата тази информация, която ще бъде малко по-дългичка от нормалното, някъде около час и нещо, да помогне по някакъв начин да спестиш някой лев за така отвратителните реклами. И този лев, който спестиш, да го сложиш, според мене, в твоя продукт, да подобриш своя пакеджинг или каквото там си искаш. Или да идиш да заведеш жена си, да ударите по една бира с едно шкембе чорба. И ако не ядеш шкембе чорба, жена ти, ами вземи и ушички на скара. Не знам дали яде и ушички. Моята не яде никакви каранти и такива някакви неща. Моята е веган. Вземи морков на скара. Но важното, което искам да кажа от цялата тази работа е, че ще се постарая да ти обясня неща, които съм учил с годините и от опит, и се надявам тези неща да ти бъдат полезни в оптимизирането на твоите реклами, за да можеш да спестиш някой лев, защото знам колко са отвратителни тези реклами. Така че, запиши се първо в канала ми, ще те посъветвам да го направиш, за да можеш да получаваш всякаква информация свързана в Amazon, защото ние сме най-добрите на тема Amazon. Нищо не става от мене. Както и да е, запиши се в канала. Изчезвам от тук, от този десен, ляв, долен ъгъл, не знам на тебе ти дясно, на мене ми ляво или обратното, за да можеш по-хубаво да виждаш целия PowerPoint. Зареди се с търпение, защото ще ти е нужно, знаеш, това не е TikTok, ще е доста дълго видеото, но съдържанието, което има в цялата тази глупост, ще ти хареса, защото е много. Чакам те. Почваме. Хайде да започнем с един въпрос. И въпросът е, как могат рекламите да задоволят моите желания? Как могат рекламите в Amazon да задоволят моите желания? Рекламите ще ни помогнат, приятели, да позиционираме и да се виждат все повече нашите продукти и ще ни помогнат да излезнем на тези така желани начални страници на Amazon. Или в търсачката, когато в търсачката на Amazon, знаете, горе в горния край на панела има търсачка на Amazon, където клиентите могат да поставят своите ключови думи, ако някой търси, да речем, мишка за компютър, ще напише розова мишка за компютър, ако иска да е розова. Така че рекламите ще помогнат да улавят тези ключови думи и посредством тях да позиционират нашите продукти. Ще ти помогнат да позиционираш твоите продукти. Първо, избери подходящия дневен разход или колко искаш да заложиш за дадена дума. Много е важно да си знаем колко парички имаме, за да можем да заложим точната сума пари. Но също така ние можем да изберем какво ще харчим на ден за дадена кампания, реклама или колко искаме да похарчим за дадена ключова дума и разбира се, това ще ни помогне да контролираме самия разход на дадената реклама. Не забравяйте, че е много важно да контролираме тези разходи, които ще даваме на ден. Не може да слагаме 100, 200, 300 евро да оставяме рекламите, ако не продаваме. Така че хубаво е да започнем от малко и всеки ден да покачваме тези реклами, както и с ключовите думи. Хубаво е някъде в средата, по-нататък ще разгледаме точно това за колко пари да слагаме на дадена ключова дума, но е хубаво да започнем с нещо средно, не да се хвърляме в дълбокото и да не знаеме колко пари ще харчим на ден. Така че не забравяйте, контролираме дневния режим на всяка една кампания, на всяка една реклама и контролираме залозите за всяка една ключова дума. Изключително важно.
Възползвай се от динамичните залози, които ще ти позволят да спечелиш търговете за ключовите думи. Какво са динамичните залози? Ще го разгледаме също това по-нататъка, но е хубаво да се възползваме от тях и да даваме шанс на алгоритъма на Amazon да надава малко повече до определената сума, която сме заложили. Ако сме заложили 1 евро, да успява да надава до 1 евро, за да можем да спечелваме така желаните търгове за тези думи. Разбира се, има различен вид залози. Едни по-динамични, другите са по-пасивни, но ако се възползваме добре от тях, само ще са ни от полза, за да контролираме нашата реклама. 3. Изберете и разгледайте стратегиите за сегментиране. Има така също и различни стратегии за сегментиране, ще ги разгледаме малко по-нататък също. Разбира се, всичко това, което споменахме, ползвай информацията, която ще ти помогне да оптимизираш своите реклами. Както казах, разбира се, всичко това, което вече споменахме, има своите доклади и отчети в Amazon, които ще ти помогнат да оптимизираш своите реклами. Ще можеш да видиш къде харчиш много, къде харчиш по-малко, къде ще можеш да намалиш този разход и къде ще можеш да го увеличиш. Ако, представете си, продаваш с някакъв продукт, но не ти стига, рекламите ти продават добре, но дневният ти режим не е достатъчен и си направил продажби, обаче са ти свършили парите за реклама, то след като виждаш, че продаваш добре, ще увеличиш дневния режим, за да можеш да продаваш и следобед по-добре. Казвам следобед, защото на мен в началото имах един продукт, където ми запали и много пъти ми се случваше. Бях сложил около 30 евро, помня, и викам, вау, изхарчил съм 30 евро, но не си давах сметка, че аз съм изхарчил 30 евро, но съм направил и 20-30 продажби. Следователно, какъв е проблема, че си ги изхарчил? Реално погледнато ти печелиш. Но това е мислене на бедняк, което имах в началото. Хайде да разгледаме видовите реклами, които можем да правим в Amazon. Първия вид реклама, това са Sponsor Products. Ще рекламираме. Това са рекламите на индивидуални продукти. Тук ще трябва да сме креативни. Тези реклами излизат в началото на търсачката, когато... дали можем да видим някакъв пример? Да речем Máquinas de Café. Máquinas de Café. Ето това е Sponsor Brand. Втория вид реклама. Ние търсим в момента Sponsor Products. Ето виждате как тук рекламират. Закачен ми е Jungle Scout и тук може да видите кой какво продава и по колко го продава. 84 900 евро на месец с ето този продукт. Как ви се струва това? Доста добре, нали? 35 000 евро на месец от този продукт. Продава 8 човека, само че го продават. Представете си каква борба е за ето този продукт. Значи, когато напишеме машини за кафе и имаме пуснати реклами, нашите продукти ще излизат по възможност ето тук на тези първи страници. На първата страница. Най-хубаво да излизат даже на първия ред. Ако сме доста добре запознати как се прави PPC, ще излизат даже на първия ред. Което е едно от най-добрите неща, но е доста трудно. Но не забравяйте, че когато имаме спонсор продукт, да рекламираме даден продукт, като примерно е този най-продавания, ако това, да речем, е продукт на конкуренцията, да не е наш продукт, когато правим спонсор продукт, ние можем да излезнем ето, виждате ли къде? Ето на тези места и тук и така. Или може би малко по-отдолу, където ще има със сигурност, както виждате, ето тук, различни други продукти. Така че, когато правим спонсор продукт, когато правим този тип реклама, ще излизат нашите продукти. Както в листинзите на други, които са горе-долу като нашия продукт, както в тяхните листинзи, така и в самото начало, ето тук, в началните страници на Amazon. И това нещо не можем да го контролираме. Може да излизаме или на едното, или на другото.
Следващия тип реклама, това е спонсор бранд. Спонсор бранд ще помогна твоята марка да е по-видна на платформата на Amazon. Спонсор бранд са реклами, както самото име го показва, които ще помогнат да се показва все повече нашата марка на продуктите, които продаваме. Ще можем по този начин да изградим маркетингова линия, за да ни познават доста по-добре нашите клиенти. Когато виждат една марка, която вече е изградена, като ето тази, да речем, Philips, има все повече и повече доверие в хората. Много добре знаете, чували сте всички за Philips, знаете, че е добра марка. Има много по-голямо доверие и хората по този начин започват да купуват сега. Като слезнем малко по-надолу, сигурно ще има някоя марка, която за хората, които не живеят в Испания, ето тази марка, примерно, е малко по-непозната. Нали, Делонги, да, Делонги разбира се, че е позната, но примерно, да, не знае каква е. Виждате ли, има Крупс Рома. Може да е позната, на мене не ми Грункел, на мене не са ми познати тези марки, да речем. Но ако правим по принцип спонсор бранд, ще можем първото, което и да рекламираме, нали, за да правим спонсор бранд, разбира се, ще трябва марката да е регистрирана. В случая тази марка е регистрирана, както виждате, дори могат да правят видео с нея. И има сигурно A+ съдържание, ето го и A+ съдържанието, което ще позволява също така спонсор бранд да излизаме ето така. Виждате ли? Както виждате, реклами. Това са реклами. Няма да цъкаме, за да не им правим разход на тези хора, но ще можем по ето този начин да рекламираме нашата марка. Независимо, нали? Даваме пример с кафе машини, но както става дума за кафе машини, така можем да продаваме и гуми за колелета и да си създадем марка за гуми за колелета или химикалки или неща за йога. Следващите реклами, тип реклами са спонсор дисплей. Аз тях не ги ползвам, които ще излизаме в листинзите на други клиенти. И Stories. Stories, това е доста готино. Stories ти позволяват да направиш своя страница в платформата на Amazon. Или ето това са Stories. Както виждате, магазин в платформата на Amazon. Или като цяло страница, веб страница, която хората могат да посетят, цъквайки, когато вашата марка е регистрирана, цъквайте ето тук на това малко прозорче, посети магазина на Грункел. Извинявам се, ако не го казвам правилно, въобще не знам как се казва. Ето това е. Можеш да влезнеш, да разгледаш всичките им продукти с цени, доста креативно. Това за тебе, имат микровълнови печки, всякакви неща, телевизори. Погледнете колко хубаво им е направено сторито. Направено е като някаква страница, която, реално погледнато, е на самата платформа на Amazon. Но хората цъкат, влизат, разглеждат и всичко това. С спонсор Stores ще можеш да рекламираш фактически твоята страница. Веб страницата, тази веб страница можем, както казах, да инсталираме на платформата на Amazon. Тук имаме нещо важно, да се знае много добре, къде ми отиде PDF-а. За да ползваме спонсор бранд, спонсор дисплей и Story, трябва да сме регистрирани с Amazon бранд. Ако нямаме регистрация на Amazon бранд, няма да можем да ползваме тези всичките спонсор дисплей. Аз лично, както казах, вече не го ползвам. Не го номерам за добре работещ и не го харесвам. Това, разбира се, си е лично мое мнение и всеки може да ползва каквото си поиска. Така. Да преминем на следващото. Съвети за листинга. Важно е да не се прескача ето това нещо, защото много пъти забравяме ето това нещо, а е супер важно. Съвет за подобряване на листинга. Важно! Важно! Не забравяй да сложиш цена на продукта.
Колкото и смешно да звучи, колкото и тъпо да звучи, съм виждал хора, които забравят да си сложат своята факин цена. Как може да продаваш нещо без да имаш цена? Не забравяйте, buy box, цена, важно. Следваща точка. Поддържай разумна цена на продукта. Много пъти съм го казвал на лайфовете. Не може всички да поддържат 45-98 и ти със същата или подобна машина на тази да искаш да я продаваш за 65 евро, защото не ти излизат сметките. След като не ти излизат сметките, не се блъскай в тази категория или не се блъскай на бързия. Няма как всички да продават на 46 евро. И давам пример само тази машина като за сега. Вау! Тук що ми влезна съобщение. Нора буена, за тези, които разбират еспаньол. El pago está en camino y llegará pronto. Което означава вашето плащане е на път и ще дойде скоро. Gracias, Amazon, gracias. Ако бяха само, че 200 000, щях да съм много по-доволен. Но не са толкова. Така, нека да не се разсейваме и да продължим нататък. Докъде бях стигнал? Да, разумна цена. Следвайте ето това. Ако всички във вашата сфера и подобни неща като вашите продават около 60 евро, 55 евро, 65 евро, то не слагайте 50 евро, 75, то не слагайте цена 90 евро на продукт, който е същия или подобен. Защото никой няма да ти го купи, особено когато си нов и млад. Не може той да има 400 ревюта, и с 4, реално погледнато не са чак толкова добри ревютата ми, дори са 3,9, ако виждате. Но въпреки това, не може той да има толкова много ревюта, а ти да започнеш и сега и да искаш да правиш същите пари като него. Няма как да стане. Тук бях в началото видял една много готина кафемашина. Ето е тази. Когато правих самия PDF, гледах за нея. Гледах от нея. Така че ще я сложа нея да говорим за нея. Та, важно нещо. Не бягаме от цената. Гледаме да е горе-долу, като на всички останали. 3. Направи заглавие, което да е завладяващо. Не забравяме, че заглавието на всеки един листинг е много важно. Повтарям тези неща, защото елементарни неща не се спазват и с тези елементарни стъпчици ние забравяме, че повечето от рекламите четат от тука, четат от ей тука и от ей тука, за да се учат. Няма откъде другаде да се учат. Няма да идат на Чичо Пешо на листинга, за да се учат. Ще се учат от това и онова, което си им сложил вътре в тях. Следователно, бъди умен, използвай ключови думи, които да изглеждат, разбира се, като текст. Ако не си ходил на училище по литература, ако не се сещаш, когато те изпитваха или ти даваха някакво контролно да правиш, то трябваше с 2-3 думи да въртиш и да сучиш, за да направиш цяло съчинение. Поне аз така правех. Винаги, между другото, имах шестици по литература. Дори се бях отървал от матура, но въпреки това много обичах да разтягам лукуми. Та, какво пише тук? Мини кафетера еспресо, компатибле con cápsulas, originales Nespresso, operación manual, 18 bares, máquina café portátil para viajes, camping. Бумба! Бумба! Пича го е направил абсолютно всичко. Шестица. Затова е и Amazon Choice, може би. Но го е направил доста добре. Мини кафетера. Еспресо. Всички обичаме еспресо. Компатибле кон, ключова дума, капсулас. Какво е? Малка кафемашина с капсули. Ето, той го е съобщил. Оригиналес Неспресо. Оригинални на Неспресо. Умен. Операцион мануал. Ръчна кафемашина. Muy bien. Много важно. 18 барес. Много хора гледат ето е този момент. И в този случай тази марка знае това. Затова го е и написала. Още веднъж повтаряме. Машина за кафе. Пак го повтаря. Ето е машина за кафе. Че можеш да я разнасяш.
Защо е сложил портатил, след като се знае, че е така? Защо не го е избегнал ето тази? Защото е ключова дума. Защото някой може да напише Máquinas de café портатил в търсачката. И какво ще стане, когато го напише? Да видим. Amazon ESA. Máquinas de café портатил. Вау, каква изненада! Каква изненада, дори без да правя реклама! Виждаме ли го наживо, приятели, за какво става на въпрос? Виждаме ли го и ясно ли ни е за какво става на въпрос? Колко е важно заглавието на даден продукт? Колко е важно? Нека да пробваме с máquina de café para viajes. За пътуване. Опа! Това, разбира се, е спонсорирано. Но ето един друг негов продукт. Следователно, пича върши добра работа. Намира се на първа страница на Amazon. И дали, ако ти не си свършил работата и си ето тук на 678 страница, на 7 страница, мислиш ли, че аз ще отида чак до 7 страница, за да те намеря? Никога! Никога! Следователно, вършете си добре работата още в началото и не ме питайте после на лайфовите тъпи въпроси. Защото нещата са елементарни и ги повтарям винаги. Не ти трябва един курс за 7000 лева, за да ти кажат, че трябва да си напишеш добре заглавието. Продължаваме нататък, че се ядосах. Последвай ма! Натисни subscribe. Subscribe, как се казва на английски? Suscríbete al canal en español. 4. Следи редовно съветите и критиките и позитивите на твоите клиенти. Не сме го говорили също това само един път. Говорили сме го милес и милес девесес. Той ще ти напиша превод отдолу. 1000 пъти сме го говорили. Las reseñas, ревютата са изключително важни. Влизаме ето тук, цък, и виждаме las fuckings клиентски съвети. Но функциона, не работи. И като не работи, не купуе, бе. Бастун. Пакете ет еколо. Même avec de l'eau bouillée, le café, l'espèce, la bouteille, la prasé. Французино, нищо не ти разбрах. Та, разбира се, това го хващаме. Аз се легавя в момента, но това го хващаме с господин Google. Преводач, превеждаме, ето, еспаньол. Incluso con agua helable, el café no está caliente, кафето му не било топло и debe beberse rápidamente, трябва да се изпие много бързо. Малко съм разочарован. Ползвал го е в една автокаравана, tendré que comprar uno eléctrico, трябва да купя едно електрическо, ми купувай си какво щеш, бе. Бастун. И така. Много е важно наистина какво казват клиентите, за да можем да усъвършенстваме тези неща. Разглеждаме хубаво снимките, дали има някакви проблеми. И аз винаги правя така, направо слагам една звезда и разглеждам само лошите коментари. Ето виждате, не са никак малко. И ако мога на 10 коментара, където имаме тук 10 лоши коментара, да подобря 2, вау! Това са 20% съм подобрил продукта. Усещате ли? С 20%. Само с прочитането на ето това. Но това също забравяме да го правим. Много пъти. Продължаваме нататък. Следи редовно своите критики. Постави снимки с високо качество. Още веднъж отиваме на
Темата с снимките. Къде отиде, бе? Така важните снимки. Погледнете. Отиваме лупа. Погледнете каква красота. Човека си е свършил работата. Човека просто си е свършил работата. Втора снимка. Чашата с кафе. Погледнете колко добре изглежда. Или само аз се внушавам, че изглежда добре. Red Dot Winner. Въобще не знае какво е това Red Dot. Погледнете, ето тези снимки на мене са ми много, много любими. Креативните снимки. С жената, с телефона, как държи. Страхотна работа. Наистина, явно заради това предния път разглеждах този продукт, защото доста добре ми хареса. Тук на тая трябва да пратя претинка да си направи маникюр, ми се струва. Извинете. Ето. Трябвало и да си направи жената маникюр. Но определено снимката е страхотна. Погледнете с кафето, как държи чашата. Как се прави кафето. Страхотно. И разбира се видео. Браво! Браво! Имаме и на 360... Гледай. Можеш да видиш продукта отзади. Добре, според вас свършил ли работа този човек? Свършил е, малко се е постарал. И щом се е постарал така, какво да направя? Ще купя веднага. Защото са 65 евро. В крайна сметка не са толкова много пари, а вижте какъв малък продукт и си го слагам в джоба. Разбира се, че ще си купя. Защото всичко е свършено като хората. Постарайте се върху снимките. Особено първата снимка на бял фон. Реално погледнато и това нещо не би трябвало да го има отзади, но въпреки това явно Амазон не му прави впечатление и не му пречи. Продължаваме. После снимки с високо качество го преминахме. 5.6. Бъдете убедителни в изграждането на описанията на твоят продукт. Така, любимите ми на мене винятес. 1, 2, 3, 4, 5. Не е по-малко от 5. Защо? Обяснявам. Има хора, които четат този текст, колкото и глупаво да ни изглежда. Колкото и просто да изглежда. Има хора, които четат ето това нещо. И има хора, които не го четат. Елементарно. Хора, които го четат и хора, които не го четат. Следователно, не трябва нито да е много дълго, нито да е много късо. Бъдете креативни. Слагайте, както виждате тук, 5 см, пекеньо, беде. Слагайте размерите, за какво точно се използва. Пишете за вас, един лек текст за вас. Как да се използва тази машина, къде да се използва, какви са плюсовите, какви са минусите. То е направено във Франция и е екологично. Виждате ли? Какви глупости пишат хората? Пишат само и само, за да успеят да хванат публиката. Така че вие също правете това, бъдете креативни. Екологично било. Какво му е екологичното на тази простотия? Нали? Мислете върху текста. И нека текстът да бъде оригинален. Така. Че хубаво ви се накарах. Какво да правим с рекламите, когато имаме достатъчно стока? Има два варианта. Имаме стока, нямаме стока. Нека да видим какъв е случая, когато имаме стока. Първо, ще поддържаме рекламата 24/7. Защото така нашата реклама ще се учи и ще оставя точно това, от което има нужда. Ще се взема точно това, от което има нужда. Ето, тук е когато започва даването. Докато се оптимизират тези реклами. Ето тук започва така готиното от мене зарибяване на Амазон, където започваш да хвърляш и чакаш шарана да се хвани, обаче нищо не хващаш.
Но, от друга страна, ако постоянно я пускаш и спираш тази реклама, няма да можеш да извлечеш нужната информация. А и рекламата не работи добре, така че не можем в началото поне един месец да я пускаме и спираме. Трябва да й дадем шанс на тази реклама да прочете тук абсолютно всичко, да извлече ключовите думи. Затова казах, бъдете креативни! Бъдете креативни! И се запишете за канала! Благодаря. Ето този текст. И ето това заглавие. За да може тази ваша реклама, тези 24 сиете, когато работи, и вие само давате и нищо не печелите, поне да я научим и да извлече възможно най-важните ключови думи, които са ни необходими. Номер 2. За собствениците на марка. What? Без малко да го объркам, да го направя нещо. Може да се ползват няколко реклами и то наведнъж. Може да ползваш продуктови реклами, на бранд и на сторис. Идеята тук е да се ползват и двата типа реклама. Да речем, с спонсор продукт ще дадем светлина на нашите продукти, и с спонсор бранд, разбира се, ще дадем видност на нашата марка, както е в случая. Така че можем да ги пуснем и двете реклами. А с другата реклама за спонсор стори ще дадем вече по-голяма светлина на нашата web, която е вътре в страницата на Amazon, където купувачите ще могат да влезнат в тази web, както тук. Хич не ми се чука, обаче ще ви покажа. Прощавайте от вашата фирма, ако някой ме гледа. Не го правя нарочно, наистина. Това е съчувствие между нас, продавачите в Amazon. Гледаме да не си чукваме върху листинзи, които са промоционирани. Не обичам да го правя. Защо сега трябваше да му вземем на човека 30-40-50 стинки? Но когато имаме, искам да ви го покажа, когато имаме Amazon Web, то тогава можем да разгледаме абсолютно всички продукти на тази марка. Ето защо човека спонсорира и прави реклама на своята web в Amazon. Защото аз, когато сега съм тук вътре, мога да видя, вау, tas ма кефи повече, има по-хубав дизайн. Мога да разгледам всичките продукти, които е публикувал в Amazon. Всичките видеа, което е качу. Между другото, много готина марка. Доста добре са се потрудили. Какво е вашето мнение? Напиши ми го в коментарите. Искам да виждам коментари. За какво сте тук, като не пишете коментари? Трябва този канал да го раздвижа. Имам само 500 последователя. Мисля, почвам да се занимавам с YouTube. Искам да печеля пари от YouTube. От вас! Между другото, има много интернет егоизъм в България. Как може да си тук, да гледаш тази безплатна информация и дори да не си се записал, и да не си ми дал лайк, и да не си коментирал? За да може факинг алгоритъма на YouTube да ме позиционира по-добре. Така, преминаваме нататък. Хубава марка. Доста креативно, много добре направено. 3. Разширяване на обхвата и да достигнем до повече хора. Първо, какво бих направил с рекламата си, ако имам достатъчно стока, говоря. Аз съм някоя фирма, която произвежда, имам стока, не ме бърка да затворя 2-3 хиляди бройки. Първото, което ще направя, е да публикувам всичките си ASIN-и, които е възможно да публикувам на страницата на Amazon. За да мога да видя кои от тях ще се харесват и кои от тях няма да се харесват. Както тази марка, да речем. Има няколко вида кафе машини. Разбира се, че някоя от тях ще се продава много повече от останалите от тях. Въпреки, че всичките са кафе машини. Следователно, публикувам ги 10 с автоматична реклама за един месец и отсявам тези, които работят по-добре и които работят по-зле. Но в случая имам възможност да направя тази проверка, защото нямам само 5 бройки от тая и 5 бройки от тая, а имам 50 от тая, 50 от тая, 50 от тая, 50 от оная. И така мога да се извадя някаква логика от цялата тая работа. Докъде бяхме стигнали? Много се емоционирах с това нещо. 4. Оптимизация на рекламите. Оптимизация на рекламите. Точка А. Проверяваш си редовно рекламите. Може да стане така, че да харчим излишно. Затова
Ето тук съм го написал. Отчетите се свалят на всеки 2 седмици. Може и на 3. Аз по принцип в момента, след като горе-долу ги виждам как вървят, си ги свалям даже и на месец. Понякога и забравям. Определено сега, както днеска ми чукнаха, че са ми платили, каква случайност да мам правя видеото, определено ще влезна след това видео, което правя и ще видя какво става с рекламите, защо са ми платили толкова, но не трябва да харчим излишно. Ако не съм си подбрал добре думите в листинга, ако не съм си не съм си написал добре описанието, няма смисъл да харчим излишно. Значи има нещо, което куца, ако не върви работата. Има нещо, което куца и трябва да се намери преди да се харчат парите. Вчера говорих с един приятел на един лайв и много ме е яд, че вижда, че не му върви и продължава да седи с тази факинг автоматична реклама. Не сме тук, за да храним Амазон. Дошли сме тук, за да се мъчим да съберем трохичките, където оставят милиардерите. За да станем милионери. Или поне да правим 6 цифри. Защо? Защото сме бедни. Б. Коригирай търговете на думи и дневния лимит на рекламите. Това е много важно. Трябва редовно да се преглеждат парите, които се дават и се харчат за дадена дума. Защото според сезона, търсенето, конкуренцията, тези думи може днес да струват 20 стотинки, а другия месец да струват 60 стотинки. И представи си да ги оставим. Оставяме ги, струват 20 стотинки, продаваме на 20 стотинки, после на 60 стотинки, понеже е сезон, никой не си купува зимата бански. What? Или лятото ски. Нали? Давам го просто за пример. Следете тези неща, защото може да има разминаване между сезона, в който се продават твоите продукти и цената на рекламите. Така че трябва да сме винаги конкурентни. Така няма да сме изобщо конкурентни. Ако сме сложили 19 стотинки, може да имаме кликови и продажби за нещо, което струва в този даден момент 5 стотинки. Защо да харчим 19, като може да харчим 5? Нали? Проверявайте това нещо. Моля ви се, дневния лимит на рекламите също. Представете си, че продаваме много, както казах в самото начало, продаваме много, но не ни стига лимита. What? Да не сме глупави, ще го увеличим. Много се сещах в началото, бях сложил, нали ви казвам, един лимит от 50 евро на една реклама и продавах. И викам, уау, свършил ми лимита на рекламата. Абе, тапанар, ти си продал за 2-3 хиляди евро. Какво като си похарчил 50 за реклама? Слагай още 50, слагай още 500. Трябваше тогава по 500 евро да се направи рекламите. Сега, разбира се, не го продавам вече този продукт. Тогава беше вайрал и се продаваше. А пак аз мислех само, оле ли ще похарча 500 евро днеска. Във всичките държави, всичките реклами ще похарча 500 евро. И какво като похарчиш 500 евро и като си направил 5000? Нали? Мислете ги тези неща. Защото аз съм имал моменти, в които не съм ги мислял. И сега и да ги мисля, не ми се получават, защото има много голяма конкуренция. Не е същото както преди, когато започвах преди 5-6 години. Няма нищо общо. Следи как се представя всеки един ASIN. Това го казахме напред. Може един ASIN, даден продукт, да има много добри резултати, което ще ти помогне да се насочиш повече в тая насока. Или обратното. Ако някой е доста зле, то по-добре да го паузираш. Или да го подобриш, ако можеш да го подобриш. Какво правим, когато нямаме стока? Следваща точка. До сега имахме стока. Но сме малки и нямаме много пари. Започнали сме с малко стока. Явно е, че когато не свърши стоката, по каквато и да е причина, няма да стоим с кръстени ръце, ще трябва да направим нещо по въпроса за това. Първо, ще паузираме ASIN-а с малко наличност, а после веднага ще ползваме времето, за което сме свободни, да анализираме какво става с информацията от тая реклама.
Виждаме, че този истин се продава. Много е гадно, че се продава, но нямаме повече стока. Ще гледаме поне да не го оставим без стока. Ще паузираме рекламата. Ще почнем да анализираме, да видим какво можем да подобрим, какво не можем да подобрим. И през това време чакаме новата стока, за да заредим, защото знаем, че това функционира. Нали? Използване на динамичните търгове. Възползвай се от търговете, които само да намалят разхода на рекламата в този момент. Знаеш, че продава, знаеш всичко, ще направим само да намалят, да не харчим много пари, защото няма смисъл, понеже нямаме стока. Така че намаляме, надолу. Та стрелка не нагоре, надолу. Да припомним само, че динамичните търгове могат да увеличават или намалят дадена реклама. В случая, когато нямаме сток, ще сложим само да намаля. 3. Оптимизация на сегментацията. Какво имам в предвид с оптимизация? Влез в рекламата и разгледай дали някой сегмент от нея е с лош резултат. Може да има някой, който е с лош резултат. Ако трябва да се паузира някоя дадена дума, ако рекламата ти е ръчна, там можеш да видиш всяка една ключова дума, която е в самата реклама. Ще е хубаво някоя от думите да бъде паузирана. Или целият сегмент. Центрирай се върху трите вида съвпадения, които имаме разрешени. Не знам дали ги знаете. Те са точни, фрази и разширени. Аз най-обичам точните и фразите, разширените ключови думи са ми доста разширени. И гледам много да не ги използвам, защото много пари заминават с тях. Тези, които са най-зле, ги паузираме. Това се го гледаме спрямо продажбите на всяка една дума. Уморих се, бе. Бумба. Отчет. Ето един отчет на една реклама. На един, обаче какво? Печеливш ейсин. Ето. Макина де капсулас. Вау. Печеливш ейсин. В този случай забелязвам кои два продукта. Виждаме ли, че тук сме сложили няколко? Имат страхотен ейсинг. Примерно ето този ABC 004 и ABC 005. Виждаме и ROAS-а. Вижда какво става въпрос. Какво беше ROAS? Възвръщаемостта на инвестицията. Това, което сме инвестирали, колко пъти се връща. Погледнете. What? Да ти експлодира главата. Което ще рече, че за всяко 1 евро, което съм инвестирал, колко евро съм спечелил? Значи, какво ще направя с тези два продукта според вас? Ами ще ги подтикна. Ще си разширя стратегията за тях. Защото явно, че има интерес към тези два продукта. Има интерес. Дали ще ги сложа с още някаква реклама, може да им пусна крос-селинг в рекламата в листинга на ето този ще сложа да се продава ето този също с реклама. Ще трябва да мисля някакви стратегии. Ще дигна ключовите думи, парите. Още и още. Защо? Защото имам добра възвръщаемост. Защото ейкоса ми, погледнете, това не е ейкос. 3,7, 11%. Ще плащам на Амазон, защото печеля. И при положение, че печеля, винаги съм казвал, ако дори печелиш 1-2 евро, давай още пари. Нали? Не си на загуба, печелиш. Какво става в следващия случай? Където има малко показвания.
Ето го. Какво ще правим с това нещо? С малко показвания. Ако си дадем сметка, че моите продукти имат малко показвания, какво ще трябва да направим? Първо трябва да видя, да не би случайно други продукти от същата реклама да не ми изяждат показванията на ето тези продукти. Ако е така, ще е хубаво да извадя тези два продукта от кампанията, в която са, и да ги поставя в друга, самостоятелна. Ако съм сложил всичките тези 4 продукта, както са тук в една кампания, и са горе-долу еднакви, и винаги ми показва Amazon тези двата и продавам, а тези двата чукат и влизат тези и хората харесват тези и си купуват тези, то какво ще направя? Ще ги извадя тези от тази кампания. Ще им направя една кампания до тях друга. И ако вече пък Ейкоса е много лош, в случая Ейкоса не е лош, погледнете. Ейкоса е много добър. В този случай нямаме показвания. Показвания нямаме. Имаме 9 клика, имаме голям ROAS. Имаме хубави продажби за последните 14 дена. И никакъв разход, погледнете. Следователно някой изяда показванията на този продукт, защото продуктът е добре спрямо данните. Няма показвания. Ако има повече показвания, ще има повече кликови и ще има повече печалба. Следователно ще го извадя от тази кампания и ще го направя отстрани в някоя друга кампания. Трети вариант. Ейсина е губещ. Ето го тоя. Направо ще го изтрия, ще го фърля на буклука и ще запаля кашона с токата. Майтапе се. Трети вариант. Имаме ето този. Илон Мъск ми пише. Та нова апликация, уж бях спрял. Значи третия вариант. Продуктите, които са доста губещи. Забелязваме го този продукт, че Ейкоса, който има... Къде ми отиде? Че ма заблуждата стрелка от снимката. Е доста зле. Какво мога да направя по този въпрос? Ще видя първо дали съм направил грешка в рекламата. Ще видим дали рекламата е както гледаме тук. Виждаш ли? Автоматична! Почти никога автоматичните реклами не вървят добре. Тогава ще го извадя изобщо от тук и ще си направя една ръчна реклама за него. Машина за капсули. Ще си проверя листинга дали съответства с това, което съм написал в рекламата. Защото автоматичните реклами търсят ключовите думи от описанието на нашия продукт, от самия листинг. И ако има някакво несъвпадение между рекламите, заглавието, описанието, снимките, то вероятно нещата няма да се получат. Ако всичко е наред, но нищо не работи, то тогава бих вече паузирал и пробвал с нещо друго. И най-вече с ръчни реклами. Но пак повтарям, автоматичните реклами се учат от това, което си им задал ти. Малко е доста тапанарско. Ще плащам на Amazon да провери дали съм написал и ще си плащам добре. Ще си плащам добре. Да види дали съм се дописал добре домашното. Не може всичко да е наред, а цената да е по-висока, както вече говорихме. Така че проверете нещата, ако рекламата ви е автоматична. Така. Съвети за дневните бюджети и офертите за наддаване на ключовите думи. Контрол на зададения дневен лимит на дадена реклама. И имаме 2 подточки. Баси, колко съм креативен. Тук съм го направил, съм го турил средата на никъде. Елементарно. Лимита. Ако е добра рекламата, какво ще направим? Ще увеличим дневния режим.
И ако е лоша, какво ще направим? Ще го паузираме. По-лесно от той, здраве му кажи. Номер 2. Преразглеждане на бюджета. В този случай разглеждаме рекламите, които не ни носят нито печалба, нито гледания. Следователно ги спираме напълно и ги архивираме, да не се махат от главата. Ще мислим други стратегии. Няма да седим и да ги чакаме да заработят. Тези пари, които заделим тук, ще ги похарчим за нещо друго, за някой друга реклама, която ще ни донесе печалба или повече печалба. Така че, които не работят, бамба. Фуера от испански. Да изчезва. Ето и тук така съм ви приготвил едно примерче за оптимизация на нашите реклами. Виждаме един случай, два случая, три случая, четири случая. Първа сцена, втора сцена, трета сцена, четвърта сцена. Направо ще се пръсна от креативност. Запиши се за канала! Няма какво да чакаш. Щом се стигнало до тук, значи ти е интересно. Ще има още интересни видеа. Ако си стигнал до тук. Ти ако си стигнал до тук, говорим вече 500 минути. Какво виждаме тук? Имаме 4 вида реклама. Автоматична, ръчна, спонсор бранд и спонсор дисплей. Бимба, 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 бимба. 4 различни вида реклама сме си направили. Какво се случва? Гледаме най-важното за всяка реклама и това е любимия ми ACOS. Един е 11%, другият 52%, 7 и 42%. Според вас, кои вървят добре и кои не вървят добре? Браво! Имаме участник познал точният ACOS. Номер 1 и номер 3. Разглеждаме показанията и виждаме, че те също са разнообразни. Разгледайте. Първият ми работи доста добре. Има добър ACOS, достатъчно показност. А и по джоба ми 10 кинта. Какво ще направя? Разбира се, ще повиша дневния лимит на рекламите. Но откъде ще взема парите за тези реклами, ако дневния ми лимит като цяло са 70 евро, където съм се заложил? Толкова имам да харча на ден за реклами, нищо няма да правя да харча повече. За всичките реклами ще харча 70 евро. Откъде ще ги взема тези пари, за да го увеличат и нещо? Фак, колко елементарно. Ще го взема от ето тази или от ето тази рекламка, където ми вървят зле. Нали? Тук стана ясно. ACOS. Advertising Cost of Sales. Моя любим ACOS. Хайде да поговорим за ACOS. Тази метрика е доста важна и е една от основите за измерване на успешността на вашите реклами. ACOS ще ни покаже какъв е нашият резултат за рекламите спрямо генерираните продажби. Това изглежда много сложно. Доста пъти ме питат хората. Какво да правя, когато моя ACOS ми е много висок? Как да го оптимизирам? Намаля. Как да го намаля? Хайде да видим различни сценарии, ако имаме ACOS прекалено висок и имаме прекалено нисък. Какво виждаме? Да се почеша само. Както казахме в началото, изваждаме отчетите на всеки 2 седмици. Айде 2-4 седмици. Така, първо, каква е нашата реклама? Дали е ръчна, автоматична? Хайде да разгледаме това. Това, което ще направя, ако имам ръчна реклама, която не върви добре. Ръчна реклама не върви добре. Ще намаля дневния бюджет на рекламите. Ще намаля надаването на ключовите думи. Ще паузирам думи, които не продават. Паузирам, в случая не можеш да ги паузираш, защото е автоматична, но можеш да ги добавиш като негативни ключови думи. Тук
тук съм направил лека грешчица. Поправям я. Провери с кои нови думи имаш продажби и ги добави за то това е ръчна, извинявам се. Нищо не съм направил грешка, много добре съм се справил. Говоря за ръчна, не за автоматична. Значи, изтри последните две изречения, които казах, започвам от начало. Какво ще направя с ръчната реклама, когато имам лоши резултати? Много добре, ще намаля дневния бюджет на рекламите. Ще намаля надаването на ключовите думи, защото мога да играя с ключовите думи, когато имам ръчна реклама. Както тук така видяхме в примера, машина за кафе. Но машина за кафе е голяма ключова дума. Образно казано е доста генерална ключова дума. Тук имаме една, на испански се казва кола ларга, дълга опашка, не знам дали на български така хакерите използват този символ, но трябва да добавим една дълга опашка, за да се уточни малко повече за коя ключова дума участваме. Ние участваме за портатил. Ето тази ключова дума. Портатил. Преносима кафе машина. Ето е нашата уникална ключова дума, за която трябва да се борим и да ни позволяваме никой да я печели. Машина за кафе не е нашата ключова дума. Тя е добавка. Защото наистина е машина за кафе. Но колко вида машина за кафе има? 300, 500, 1000, 10 000. И вече преносима машина за кафе. Вау! Там вече влизаме, както винаги съм казвал, в нишата и в нишата. Така. Намаляме надаването на ключовите думи. Примерно, ако ключовата дума машина за кафе не възпроизвежда една камара импресионес, показвания, много показвания, но не и продажби, ще я намаля, разбира се. И този бюджет, който съм се заделил за тази ключова дума, ще го натикам в извинявам се. Ще го натикам в ключовата дума кафе машина преносима. Защото е много се връзва с моя продукт. Паузиране на думи, които не продават. Представи си, че ключовата дума кафе машина в сегментация, точна сегментация кафе машина, ти струва 70 стотинки и не продаваш нищо с тази ключова дума. Факт, може да е ключова дума като нещо, като най-важните неща, но да не ти върши работа. Паузирай я. И той 1 лев го дава и за ключовата дума преносима кафе машина. Ще ги паузирам директно, които не продават. Или не генерират някой ейкос, който да е добър. И много важно, много хора забравят. Това е типс за професионалисти и да ме опреква който иска, но ще го кажа, защото за това нещо се плащат милиони, за да се научи. И то е използвай негативни сегментации, за да намалиш излишните показвания. Of course! Какво ще рече автоматични показвания на някоя... не мога я намери сега тук. Капсула е котна, ще комбинирана, елеганте, el tanque de agua. Ето я, el tanque de agua. Разбира се, че има място за вода тази кафе машина. Но на нас не ни е ключова дума. Ако някой търси кафе машина с голям капацитет вода, ние не искаме да излизаме в тези ключови думи. Не искаме да излизаме тук. Ние сме портативна, такава, която се пренася. Ние искаме да излизаме в пренасяне. Не в голям капацитет за вода, да прави 200 кафета. Не, защото ние правим едно кафе, не правим 200 кафета. Следователно, ако видим, че постоянно излизаме в някой да търси, примерно тук в търсачката, кафе машина, която има голям депозит за вода, и постоянно излизаме в тези реклами, това направо ще го сложим като негативно, защото ние не искаме да излизаме там. Да, кафе машина сме, да, имаме място за къде да слагаш вода, но е малко място за вода. Но винаги ще излизаме в тези ключови думи, които е написал човека в търсачката.
Не знам дали го обясних добре. На който не съм го обяснил добре, да го напише в коментарите. Ще мога да обясня. Продължавам. Запиши се за канала. Така. 4. Използвай негативните. Да. При автоматичната. Много ма дразни автоматичната реклама мене. Първо ще поставим негативни думи, които ще ни позволят да не харчим толкова пари за реклама. Много хора забравят да ги поставят негативните думи. За автоматичната реклама е задължително. Видеото, което качих миналата седмица, говоря за негативните думи в автоматичните реклами, дори го показвам нагледно. Моля ви се, върнете се. Не знам дали мога да го направя, както казват професионалистите. Ще ти оставя ласе, ще ти оставя пряк път към това видео ето тук. Казвам това, ама мога да не ти го оставя. Не знам дали ще се справя после. Ще се опитам да го оставя. Ако ти го оставяш е в горния десен ъгъл. Чукни и разгледай това видео за автоматичната реклама, как се прави автоматична реклама и как там нагледно поставям ключови думи, които са негативни. Защото е важно. После ще намаля парите, които залагам за определени думи. Ще намаля парите, защото не вървят добре нещата. И ще паузирам някои ключови думи. Защо го правя това нещо? Не мога да разбера. Така. А когато нещата са добре, то разбира се и при автоматичната, и при ръчната, ще постъпим по един и същи начин. Ще повишаваме дневния бюджет за реклами, ще повишаваме лимита за наддаване на ключовите думи и ще използваме динамични наддавания, за да можем да печелим повече, защото сме алчни. Негативна сегментация. Да поговорим малко за негативната сегментация. Какво прави негативната сегментация? Помага да контролираме разходите на даден ASIN. Или разходите на цялата кампания, не само на даден ASIN. Предпазва от кликс, търсещи други марки или ASIN. Представете си, че продаваме машините за капсули, както казахме. И е повече от ясно, че не искаме да излизаме в всякакви обяви за кафе машини. Така че трябва да излизаме само в реклами за машини за капсули. Нали? Дори в случая, както казах, че нашата ключова дума е преносими, представете си какъв е голям и обширен света на кафе машина. Ключовата дума кафе машина. Има 100 000 кафе машини. Нали? Ключова дума вибратор. Колко вида вибратори има? Ужас. Ужас! Благодаря ти, че гледа. И очаквам твоите въпроси наистина тук, без да се легаем долу в коментарите. Ако си издържал до края, то се надявам, че тази информация наистина ти е била от полза и си успял по някакъв начин да разбереш, макар и минимално, как работят рекламите. Все пак, в днешно време, както не веднъж съм казвал, тази информация е доста скъпа и някъде ще ти струва доста пари да я получиш, но ето ти я безплатно. Единственото, което трябва да направиш е да се върнеш и да разгледаш. И се надявам, че с всичко това поне съм успял да спечеля твоя лайк и разбира се да се запишеш в моя канал. Опитвам се да помогна на абсолютно всички с познанията, които имам. Така че очаквам те също така в TikTok, в Instagram. Сигурно си ме видял в TikTok, за да си дошъл тук в YouTube. Но радвам се, че беше тук и ти благодаря за всичко. Ще се видим следващия път. Аста ла виста.